17 градуса е температурата в Шумен в момента, влажността на въздуха е 56%, а атмосферното налягане е 1023 хектопаскала, около средното за месеца и се движи равномерно. До края на деня времето ще е предимно облачно, а валежи не се очакват. Вятърът ще бъде слаб от изток и юго-изток, очакваната максимална температура за днес е 19 градуса.